Здравейте, здравейте! Надявам се, че доста от вас вече разбраха новината, която споделих преди две седмици. Казах на хората, че Пеле не се чувства в добра форма и рано или късно може да не пусне. Днеска този човек не напусна, не знам за вас, но лично за мен. Още от малък винаги съм бил фен на бразилския футбол. Затова нося и Бразилия. Като играя в футбол, винаги съм харесвал тяхната креативност, тяхната фантазия по начина, по който играят. И просто се замислях днеска. Между другото, днеска ми беше един от най-трудните дни през 2022 година. Много хора ще кажат защо. Не знам какво беше днеска. Дали за това, че Пеле се замина, дали че нещо... Планетата се върти в обратна посока, обаче днеска бях изнервен. Даже сутринта хора и даряха едни неща, там 5-6 чанти с дрехи, с работи. Се почувствах по-добре, обаче след това, не знам, някаква енергия така, някакъв тъмен облак беше над мене. Вкъщи като тряснах един умрук там на един шкаф, една дупка направих, утре трябва да идват да го правят. Но се замислях и си викам, братче, гледай какво е живота. Живееш, днеска си щастлив, утре те няма. Не говоря само за Пеле, говоря за хора, които ни напуснаха последните години. И като Коби Брайан, Марадона, Пеле, Майкъл Джаксън. В смисъл хора, които по една или малка причина са ни повлияли в този живот. И затова викам да пусна това видео. Да споделя с всички вас, че в живота трябва да ценим, трябва да сме благодарни, няма гаранция. Не знам защо хората винаги търсят някаква гаранция, търсят някаква сигурност. Хора, живота е непредсказуем. Непредсказуем е. Всеки Божи ден, аз съм благодарен на всички вас, които гледате, всичките неща, които правя, видеята, във Фейсбук имам над 1 милиард и 200 милиона, 200 милиона гледания. Ей сега, последния един месец съм достигнал 2 милиона и 900 хиляди различни акаунта във Фейсбук. И си викам, братче, гледай. Всеки ден, между другото, получавам между 300 и 500 съобщения на лично. Не мога да отговоря на всеки. Даже днеска имам съобщения, още от Димитров ден не съм отворил. И доста хора пишат, Митаче, благодарим ти. Митаче, ти ми даде надежда, Митаче, ти ми даде шанс, Митаче, аз се разведах, почнах да гледам видеята, чувствам се добре, Митаче, оставях цигарите, алкохола, започнах да спортувам, Митаче, започнах да уча език, Митаче, започнах да уча как да се развивам, как да инвестирам, Митаче, научих се това, Митаче, видях Америка, Митаче, това. И много хора пишат, Митаче, искам съм като тебе. Абе, майка! Вие не трябва да сте като мене. Всеки един от нас има уникални качества. Аз не мога да бъда като вас и вие не може да бъдете като мен. Но това, което аз слагам, това, което слагам всеки ден, всяка седмица, всеки месец, се надявам от 1 милион гледания, 1-2, тази информация малко да е почувърка и се събудите. И един човек да събуди, аз съм свършил моята работа. Аз не рефлектирам. Гледам някой път съобщенията, коментарите, къде си оставали. Единия каже олигофрен и след него още 40 човека олигофрен. Бе, хора, друг каже ми, Митаче, ти си Бог. Аз не се рефлектирам нито дали съм олигофрен, дали съм Бог. Аз знам кой съм, любимите хора, хората до мене, близките, хората, които ме познават, знаят кой съм. Затова, че, пак ви казвам, на мен ми е най-лесно да ударя чертата и да няма коментари. Ама искам просто да се видите един като каже някаква глупост и след него още 200 човека. Докъде? Докъде? Но днеска пак ви казвам, днеска беше труден ден, а сега съм във фитнеса, тренирам, обаче просто енергията не е както трябва. Това е. След това, след тренировката, се надявам, нещата са подобрят. И утре се надявам да е по-добър ден. Затова, приятели, радвайте се на това, което имате, ценете,
И се борете срещу тази негативна, негативна енергия, която има не само в интернет, но и по света. Всеки един ден вие може да изберете вместо един час да се фокусирате върху нещо негативно, фокусирайте се върху нещо позитивно. Не пишете лоши коментари, нещо, което не ви харесва, изключете го. Елементарно е. Но това, брат, че да отделяш време от твоето ценно време да пишеш негативни неща под хора, които даже и не познаваш, това за мен е... Вие сами си копаете дупката. И после, митаче, аз защо не успявам? Еми, не успяваш, братле. Ти си взел мотиката и всеки ден копаеш надолу. Няма как да стане този номер. Искам да пратя моите съболезнования на всички любители на футбола, семейството, близките на Пеле, на цяла Бразилия, на хората, които обичат най-любимата игра в света. И пак ви казвам, хора, започнете новата година с малко друго мислене, с малко позитивна енергия. Разбирам, не всеки има тая енергия, която аз имам, но аз избирам 95%, 97% от моя живот да бъда усмихнат, да бъда щастлив, да бъда позитивен. Вие сами се избирате какво да бъдете в този живот. Обичам ви, Митко Президента, и до нови срещи!